Хора, аз съм Хартуса, БГ и сега време дойде. Имам цели 11 сума и като казах ще правя томбата и казах преди малко, че ще правя томбата в 11:30, но сега е 10:56, защото снимах или като трябва да му поеца, но клипът се приема. Затова сега си извинявам за цялото време да започваме. Ето, това е малко казано това. 5 коментара. Един от тях ще спечели томбата. Така че ще го извикам да... Днеска целен ще опитам да се свържа с него. По-скоро сега и вечерта ще опитам да се свържа с него, да защото имам повече хората и... Искам да знае, че всички, които са записали да са едно тук, защото така да го търсят 3 години няма да е смислено, нали? И така. Да видим кой ще победи тази томба. След 3, 2... И победителят е Мара Хокингс, Мара Хокех. Ето спичага е победителят. Един коментар, но сега искам да видя дали... Защото има правила, дали да се е записал за мен. Искам да изкорен. Да, поне тук има нещо такова. Не искам такова. Добре, значи имах Хокингс, Мара Хокингс. Не знам дали си се абонирал за мен, но що ми дай сума, би трябвало да си се абонирал. Ти печелиш томбата, ще се свържа с теб, ще търса 2 дена или 3. Но надреям ще видя каналата и да си изкарай, за да можеш да си вземеш наградата и така. Вижда, аз бях Хартуса БГ. Това беше първи епизод на моите томбли и ще има още томбли на всеки 10 числа. На всеки 10 числа, директно на 20 оборота ще има отново една томбла. Различно, но не се знае дали ще е по-хубава или по-лоша. Но все пак, което ударя е за вас, не е за мен, нали? Довиждане.